31 го давате, не е чак толкова. Културно е. Колко стане толкова? Аз после преценявам не от валежа от това. Не. От силния насрещен вятър ще ти направо си взема... Това е убийствено. Душата си взема, душата. Абе, насрещен не, ама страничен. Не е страничен, иди, обаче насрещен, като почне да духа някакъв силен вятър и... Отда се грамотеи се крием, че... Става сложно. Разрешено. Много опасно има След една година колко много хора укрепаха грамотеи. Собствен превод. Каца къде си иска, излита от къде си иска. Vârful aia cu care ar trebui să fie legat sacul de cadru, îți flutură și spadă la pistă. Къде сте монтирали камерката долу? Тя не съм е пуснал, защото забравих така, като някъде по-нататък ще я пусна. Ама защото аз карам града непрекъснато и там съм с нея, винаги я пускам. И от време на време качвам в YouTube разни герои от нашето съвремие. Те не са герои, те са обратното, антигероите. Те се възприемат като герои. Абе, и аз си го мислех и нещо, една да си сложа отгоре и да ги снимам. Ето имам и отгоре. Имам и отгоре. Да, ти... Имам отгоре, тази си гледах. Това и такава имат отгоре като тази, ама е неудобно за ставяне и за слагане и за това е. Виме да си изкараме този път, а до година ще сложи и за отзад. Макар че имам стойка, не съм сложил камера. Една 360 градуса ще върши работа, като се сложиш на капката, хем отзад, хем отпреди има такива. Не, разликата между това долу и това горе е огромна. Сигурно. Огромна е това, което се вижда. Това, което се вижда. И двете камери, тази е HD, верно тази горе е Full HD. Как ще излезе на малко? Само камери не съм видял, викам, айде няма да. Как? Телефона просто снимам. Не, камерата снима всичко. Като караш, тая горе е удобно за пускане и я пуснам като тръгнахме. Но това долу просто я забравих. Може би на Дунав си да спра за моментално да я штракна и да я пусна и нея. Тя съм свикнал да карам в София поне. Непрекъснато ми е пусната музика. Да, в София. Ето там освен камерка трябва да имаш и един пистолет, защото по някое време писна ти да ги снимаш и ти иди да ги отстрелваш такива индивиди. Не, единия път така една ми се озъби и аз само както бех на колелото, защото бехме на кръстовище и станах от колелото, шофьорите не мислят, че аз съм подвижен. В момента, в който се знах, почнаха да затварят прозорци. Викам, ще ти ева майката си.
Ще се правиш отворено. Не знам, що така го правят. Не, че аз съм от Русе, тогава няма място за сравнение до Петра. Аз съм завършил в Русе 10 години. И двата града вече ги познавам прекалено добре. И аз съм работил в София по 2 години. Убийствен трафик, обаче хората много на ръба са. Много на ръба. От малко... Аз затова нямам кола. Те ми викаха, защото не искам да се ядосвам, бе. Не искам да се ядосвам. Виждам приятели, които са изключително спокойни хора. Като седнат за волана, седнат и друг човек. Аз съм по същия начин. Миналата година съм активен шофьор. Почнах да се усещам там в колата, почвам да псувам. Аз не псувам. И даже някой път ми идва пред децата. 20 години имам книжка, не съм карал и 1 час. Аз съм същия. Книжката ми кара 98 година. Не. 2005 тук си бег във Видин и покрай една работа, шефа вика, трябва да имаш книжка, айде да си изкараме книжка. Аз 98 ме изкарах и миналата година си купих първата кола и почнах да карам, защото имам семейство с 2 деца и заради просто ми се налага. Нема начин. Иначе до тогава съм бил сам. Колко товари, колко... Така са само перала не съм му качвал от тая на гърда. Аз имам едно такова, само че един пух, който той седи тук в старото ми колело. Това го карам от 3 години. Ама сега и гледам, защото гледах тия с терасото и при моя майстор има едно терасо и днес съм се навил да си взема едно терасо. Аз го взех, защото с жената правихме много колка компания там по крайбрежието на Средиземноморското, да изкарахме 1000 км и си взехме дамския вариант, аз мъжки. Много здрав ком се оказа. Работен здрав ком. То такова води туринг байк с риба, с предни, задни багажници, с специално кормило, ама аз го разкарах нищо. Това, което е... Бътърфлайдето. Отморка. Ма го разкараш, защото плата ми е много ми е тесен. Не съм свикнал на тесен плата, и ми е по-удобно. Кой как се свикнал? Това въпрос на навик. Защото аз преди като карах пуха, това е подобие на това и моя майстор ми вика, бе, малко ще ти е по-такава надолу стойката, дали ще е удобно. И като го взех и от тогава по-го взех, това за мен е добре, защото мога да пусна камерата. Пак ли ще ни снимат тук или? Избира групата, че много хора това ли е групата? Това ли е групата? Групата е опасно. Сме вторите. Първите са колко... Те тръгнаха 1 час преди нас. Те са колко човека? Не колко човека? Ма там всеки си е направил някакъв график. Да сме уредили. Не да ползвам намаление. Много време, като бях на домашни телефони, беше много спам. Даже и картин спам. Bine, cred că mi era motivul de frecvență.
Nu știm, asta n-am întrebat-o. Că înțeleg că Cona e ca piciorul de copil. Ca ce? Ca piciorul de copil. You need help? Nu cred. Elisa! За първа година или? Какво? За първа година ли участваш? Да. Ясно. Караме леко. Колко на 7 дена, или? 7. Вашата спирка къде е първата? Панево. След Лом Аха. едно селце има... Но то много малко, 50 и няколко километра сигурно. Не, там са 110 км. Това значи трябва да е след Козлодуй. Да, след Козлодуй. Аз като каза Лом, да, след Козлодуй. Защото аз съм до Козлодуй. Явно ще се настигаме по път. После съм на Иген, на Свищов, Русе, Силистра, Добрич и Соранкова. Значи след Иген ще се водим назад. Да, общо взето. И ти ли си на Иген някъде там? Не, там се нали без едни села скри едно до друго. Да, ти Аз съм в Байкал. Да, те са едно от друго, да. Да, те са при няколко километра, аз се ги видях на картата тогава. Но сега, тъй като съм карал, ама не съм карал 100 км наведнъж. Нещо обаче петлеят това, пластмасовите неща в... Те не са пластмасовите, това е стъишки. Да, ама ти се петлеят, не знам дали за дълго време няма да се откършат или... Не, самата кришка. Ама няма ли как да я подпъснеш да не си се... Опитах едната да я подпъсна, ама не се получава. Ветъра ще ги издуха назад. Малко да